Стефи, кажи сега, как мина срещата с Зино? Направо ужасно. Защо си отиваме? Тотално различни сме. Колкото и еднакви да изглеждаме. Да не ти пука. Не ми пука. Хора, знаете ли какво става днеска? Какво? Иван ме пита дали съм харесвала огърлицата, на която щеш да подари на Дари. Да, бе. Не, това е много гадно. Пусти го. Бе, не му се връзва любовче. Да. Аз съм тази с разбито сърце, Ева. Боби няма да те нарани 100%. Стига сме го говорили. Стигни се малко, защото не с разбито сърце. Имаш нас, ние те обичаме и сме русалки. Да. Много ви обичам. Какво искате? Не, нищо не искаме. Просто днес оцелихте от джакпота и сте поканени на нашето супер яко парти. И що пък така искате да ни каните на вашето парти? Защото искаме всички да сме заедно. Хайде да се забавляваме. И защо мислите, че ще ходим на тъпото ви парти? Не бъдете лоши, не искаме да бъдем приятелки. Добре, ще дойдем. Ама само за малко. Облечете си бански, защото партито е покрай басейна. На басейн? Притеснява ли ви това? Не. Изобщо не ни притеснява. Там сме. Момичета, сериозно ли ще ходим на партито на тия? Да, за малко. Според мен ще се опитат да ни разкрият. Просто трябва много да внимаваме. Значи отиваме. Айде. Брат, осъзнах, че не обичам Дари. Аз много добре знам кой обичаш и тя е влюбена в тебе. Така ли? Убеден, нали? Тя ми го каза. Поговори с нея. Добре, човек, аз се борих достатъчно, вече не е ред. Леле, тя ми каза също. Просто имате голямо его. И какво сега аз да направя първата крачка, така ли? Нали си bad boy, много ясно действай. Какво чакаш? Сигурен си. Убеден. Не губи повече време. Добре, обаче първо трябва да скъсам с Дари. Момичета, тръгвайте без мен. Здравейте, господине. Ще идвате ли на партито? Кога ми говориш на вие? Откакто сте ми учител? Ти ще ходиш? Ако ти кажа не, ще ме заведеш ли на някое тихо място? Само двамата. Чакаме се на плажа по залез. Това очаквах да ми кажеш. Какво става, бро? Какво става? Как не е среща с Стефи? Бро, една от най-добрите ми срещи, брат. For real. А поне успя ли да цунеш? Не, още. Значи съм в играта, а? Аре те виня, късмет. Аз се оправя на плажата партия. Аре, хвана. Там. Дари, играта продължава. Нашите момиченца пак са тук. Здравейте, момичета! Страхотни аутфити! Айде да ни помогнете за партито, а? Да ти помагаме. С какво трябва да помогнем? Отидете до стаята на Иван. Има едни води. Вземете ги. Ева, тук ли си била? Търсихте навсякъде. Ако ти пукаше повече за мен, щеш да знаеш къде съм. Да, ще отидем. Стефи, може ли за малко? Да, спокойно отивам, за да се връщам. Провалиха ни плана тези двамата загубеняка. И сега какво? Значи тая няма да е мокрима? Не, трябва да ги хванем всичките. Сега нека се стои малко заключена и ще я отворим. Знаеш какво? Аз съм ми оставила едно сувенирче на леглото на Иван да много види. Ей, Лили! Да. Какво правиш тук? Дойдох само за водите и си тръгвам спокойно. Добре, чакай, ще ти помогна. Дай ти помогна. Какво стана? Не знам. Вратата заяде. Имаш ли телефон в теб? Не в стаята ми. Защо трябваше да идваш след мен? Какво аз да идвам? Ти дойде в моята стая. Да, защото гаджето ти ме накара. Добре, виж, айде не се караме. Иска да говоря нещо важно с тебе. Да, спокойно, не се притеснявай, няма да се бъркам във връзката ви.
Не става по... Аз искам да говорим Плюс точно за това, аз съм обвързана вече. Какво? Да, и са много щастливи. От нашето училище ли? Да, даже днес ще бъде на партито. Добре. Пожелавам ви много щастие, просто защото наистина ми беше гадно да те виждам как си нещастна, а пък само аз и Дария сме щастливи. Спокойно, вече няма да е така. Чух, че среща с Зина е минала много добре. Защо да не ме ревнуваш? Просто не му вярвам. Ами ако ти кажа, че е минало повече от добре. Това какво правиш тук? Има една прекрасна билет, мога да те заведа. Или искаш да ходиш на партито на Дария? Доста трудно решение за това какво повече не искам. Ама... Имаш малко време да решиш. Добре. Идвам с теб. Не мога да разбера защо се държиш така с мен. Това някакъв те за вярност ли е? Може и да е. Не искам да скараме повече. Искам само да ти припомня за залеза, за който Венета говореше. На който не трябва изобщо да се показвате. Мале, трябва да кажем на момичетата, аз напълно забравих. След малко почва, навил съм аларма. До тогава трябва да се скриете. Да тръгваме. Петя! Какво? Днес има залез. Всеки ден има залез. Не, днес има лунно затъмнение и ако погледнем залеза, ще полудеем. Какво? Дълга история. Но аз се разбрах с Весо. Съжалявам, Жулиета, но ако не искаш да загазиш, вие двете по време на залеза ще сте вътре. Ами ли сте? Твърде късно е.